Разговарям с Иван Петков, старши треньор на Марица, честита, четвърта купа България. Как ще коментираш този матч? Защо първо, как се чувстваш? Чувствам се прекрасно. Чувствам се много щастлив, удовлетворен, че завършихме годината по един добър начин с купа България. Изпращаме за нашия клуб една прекрасна година. Година, в която имахме много моменти на радости, много моменти, които успяхме да се измъкнем от тежки ситуации, моменти, в които ние показахме, че наистина сме добър отбор. Днешния финал, като че ли беше един такъв момент, Левски затрудни до максимум, бих казал, Марица в този финал. Да. Как ще коментираш самия матч? Левски показа, че са един достоен наш противник в последните години. Противник, който аз безкрайно ценя и уважавам. Противник, който винаги съм имал респект към това, което правят към колегите, особено към моя приятел. Определено днеска се получи така добър матч за тях. За жалост, победителят трябваше да бъде един. Добре, предстои идва време за коледни и новогодишни пожелания. Ти какво пожелаваш първо на клуба, на отбора и накрая и на себе си, разбира се? Искам да пожелая не само на нашия клуб, не само на моето семейство, а на всички българи, да сме по-позитивни, да се опитаме така да бъдем в момента, когато можем да бъдем добри, да бъдем солидарни, да показваме своята доброта и наистина да бъдем едни достойни българи, защото нашата нация заслужава. Мисля, че по-добро, по-усмихнато бъдеще. Нека да се нарадваме и да живеем тези празници и да имаме надежда, че следващата година ще бъде по-успешна и по-добра за всички. Благодаря, пожелавам го и аз. Честито още веднъж.